Един от най-светлите дни в празничния календар на българите е 1 ноември. На този ден се прославя делото на народните будители. Нека тоя ден се превърне в култ на българския народен гений, отдавайки почет към паметта на народните будители, към ония, които като самоотвержени войни водеха българския народ в миналото към просвета, към свобода, към култура. Да вдъхновим младеща чрез техните светли образи към народни и културни идеали. Стоян Омарчевски. Здравейте, уважаеми зрители! Днес акцентът сме живи да сме здрави ще бъде Деня на народните будители – 1 ноември. На този ден почитаме делото на нашите възрожденски писатели и революционери. Отдаваме дължимото признание на онези, които чрез духовното просвещение на народа дават тласък на национално-освободителното движение по българските земи. Честит празник на всички българи! Нека да бъдем горди с предците си и изпълнени с надежда към будните умове на днешното време! Love.
тази хубава песен, сега смятам за удачно да ви дам и кратка информация за произхода и историята на празника 1 ноември. Този празник е въведен през 1922 година с постановление на Министерския съвет по предложение на министърът на народното просвещение Стоян Омарчевски. 1 ноември е замислен като празник на българските будители, ден за отдаване на почет към паметта на големите българи, далечни и близки строители на съвременна България. През 1945 година празникът спира да бъде отбелязван. Едва през 1992 година той отново е възстановен. Идеята за възстановяването му е на професор Петър Константинов, председател на Общонародното сдружение Мати България. 1 ноември е празник и на българските учени, който се чества от 1990 година по инициатива на Съюза на българските учени. Oh,
замислен като денят, в който България да се прекланя пред великите дела на своите будители. За да разберем каква точно е нагласата на съвременните българи към този празник, направихме анкета. Вижте сега първата и част, малко по-късно и втората. Какъв празник е 1 ноември? 1 ноември е ден на будителите. Ден на народните будители. А на будителите? На будителите. На народните будители, за него ли става въпрос? Някакъв път има на една дата различни дни. Можете ли да изброите имена на народни будители? Паисий Хилендарски първо. Софроний Врачански. Христо Ботев. Василевски. Петър Берон, Иван Вазов, Алеко Константинов. Този празник, вие как го приемате? Приемам го с радост, оптимизъм и вярвам, че всеки, който чуе българско, винаги се съща за народните будители и те ще бъдат вечно наши учители и водители. Ми сещам се за хора, които са правили през годините много неща за събуждане на нацията. Достатъчно популярен ли е този празник според вас? Да. Те учиха хората на култура. Не е достатъчно. Нещата са малко по-различни. Как може да бъде популяризиран? Родители, учители, училища, читалища и всички обществени институции, включително и държавата. Ако бяха свързани с нещо,
което е по-познато, например на 1 ноември на много места има сборове. Да е честит празника на всички българи, защото тези българи, които са народни будители, не само повдигаха българския дух, не само правеха нещо за България, но направиха много за нацията. То си горо повяхнала, горо ле горо повяхнала. Задължително присъствие в Да сме живи, да сме здрави има рубриката Народна загадка. И днес ще отделим време и място за нея. Следва да ви припомня октомврийския въпрос. След припомнянето на октомврийската загадка, сега е време и за верния отговор. Верният отговор е Доброжанска носия.
Сега ще дам и няколко уточнения. Вероятно, вече разпознахте на снимката госпожица Весела Кънчева, водеща на седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор «Балкан фолк». Самата Носия беше подарена на екипа на Еврофолк по време на 6-я Европейски шампионат по фолклор 2014 от групата за доброжански фолклор Добруджа от град Силистра. За да научим повече за тази уникална Носия, сега следва да излъчим кратък откъс от интервюто ни се състава, а след това и едно хоро на групата. Носията, която подарихте на нашия екип, кажете за нея, тя на колко години и каква е нейната история? Нейната история, носията е почти от моята майка и от баба ѝ подарена, която я подарихме на вас. Фустата сигурно е 100 годишна, също и пристилката. Мама, когато е била малка, тогава си ги тъчели. Моята майка сега, ако беше жива, ще да бъде на 93 години. Пред баба ми, кърпата е копринена, лечето е кадифирана. Фиано. Така се носят доброжанци. При нас доброжанците повечето на бяло, червено и синьо. Верният отговор на октомврийската загадка, сега следва да видим кой от нашите зрители ще бъде късметлия днес. Имаме готовност за жребия. И така, от всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD диска с народни песни и танци да бъде за... Ивелина Велинова от град Мездра. Честито на Ивелина! Сега преминаваме към новата загадка за месец ноември. От кой декемврийски празник, според народния празничен календар, започва подготовката за Бъдни вечер и Коледа? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември. Този път в специалната ни рубрика за музикални поздрави, днес много държа да поздравя по случай 1 ноември всички учители, писатели, културни дейци, учени. Това са нашите съвременни народни будители. Бъдете живи и здрави и поддържайте буден българския дух. По традиция, поздрав отправим и към президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Калоян Николов, който на 1 ноември е рожденник. Целият ни екип му пожелава живот и здраве, сила и кураж в мисията за съхраняването на фолклорните изкуства, а ние му обещаваме нашата подкрепа. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави, приятели, очаквайте на 8 ноември, когато е Архангелов ден. Днес приключваме с музикален поздрав към празнуващите. Довиждане! Росни!